И здравейте хора, аз съм Теодор. Днеска ми купиха гейм слушалки и ще говоря от тях. Ако не ме чувате, пишете в коментарите, защото не съм сигурен, че ме чувате. Ако ме чувате, напишете го в коментарите. Така, почваме. Така. Нека да оцеляваме. Почнахме ли бе? Виж, че село на среднището. Вау! Вижте колко хубаво се от себе. И те са две села даже. Вау! Така. Вижте, така няма нищо. Сега тук ще се взема една къща на заем. Да си имам. Иначе. Вижте там кой има. What the heck? Ого! Вижте какво е яко тук. О, мага. Хора, то се знае, че тук няма как да се спи. Де да имах чест. Добре, сега нека да преминем към най-хубавото. Които са фенове на Clash Royale, аз преди бях на 5-та арена, но нещо ми бъкна играта и станах на 3-та арена. Нали? И вижте сега на коя арена съм. Ето вижте. Да почваме. Така...
Сега ние ще правим комбо. Комбо меме. Еми, то се знае, че комбото е най-силното, ама... Вижте какво комбо направих. О, мага, човек. Мага. Може много бързо, точно свежо. И тая царица направо ме убиве. Бързо, мощно, точно свежо. Опа! Хора, рип сме! Бати, големия рип сме, бе! Майка в путката ми. Газове. О, бързо. Майка ми. What? И хора, какво да ви кажа? Много съм слаб. Уин. Така, готови ли сте да видите суперската ми атака? 1, 2, 3, 4. Ой, баси, бе, хора. Кои им направих на тия курове, бе? И на майка в путката не се спрахте. Не, вече ни разкъсва. Не, нят форнят. Fuck you. Те го решиха той. Сори, те се го изпраха. Те се изпраха да посочат блиц. За баба Яга! Ба! Fuck bitch! Сега ме бият колата. Ще ме бият на 100%. Нямам си къджа. Самотен съм. Шегон се, бе! Баси путките майни, бе! Бати газовете, бе! Усраха се обаче. На майка ми путката. Според фука. Black Beach. Ами, те сега, ако имат много силна карта, ще ме направят bad boy! На bad boy ще ме направят тук. Не се спряха тия хора, бе. Тохънт. Не го знам, ама Тохънт. Тохънт, но ма кефи, баце! Аз съм тъжен. Пак ме биха тия скъпаняци майни бутки. Гаси качките. Катетата, бати да ни кажем какви са. С китайци се занимавам без май денс.
Bless my dance, bless my dance, bless my dance. Роки да нищо няма да направя, ако ви кажа, моите момчета. Моите момчета. Които много ми пишат потенциал. What the fuck? Така се играе като про. Бат Гаша! Че ми копираха хода и да им се не види майничките гадни. Че ми копират ходовете, да му са не види. Баси. Баси, я пък къта с тия. Бах, има скоро. Ти ако сега не престанеш, така ще запукам, че си мъртъв. Вече ни разкъсва. Не! Фак! И те имат забързващото. И да им са. Да им се не види на кучките, бе! Протата бъга сме. 28! Много тъпо. Фак. Плиз, за нам се паде нещо свясно. Плиз. Плиз? Плиз! Плиза! Майка ти газо. Трябва ми е тоя. Това ми трябва и това. Сега ви казвам, ако ми се паде така. Фокс. Купувам за 2 левчета, 4 левчета, 6 левчета. Готово. Подобрих стъпия курвар. Йохо. Много е просто на 4-ти левел. Омага. 5 левел. Това вече ми хареса. Какво да направим? Fuck bitch. Юху! Ще имам пари за нещо друго. Fuck. Така. Според вас. Мане, вижте какво. Вие видяхте ли това? Омага, човек. Какво? Върнахме след паузата, добре. Не обмислях много към клипа, но... Не знам. Да се бием ли, да не се ли бием. Или просто да спирам клипа. Според мен, хора, ще спра клипа и ви обещавам, че ще направя нов, обаче когато стана по-силен и това ще е за клипа.